Кметът на София Бойко Борисов, заместникът по строителството Велизар Стоилов и шефът на КАТ Илия Илиев обявиха началото на грандиозни ремонти по 6 от общо 11 централни булеварди и улици. Те ще започнат от 12 август в София. Кметът даде думата на своя заместник по строителството да представи предстоящите ремонтни работи. Това, което господин кмета анонсира преди повече от половин година и обещахме да ще направим една масова акция, вече не само за закърпване на дупки, ами преасфалтиране трайно, оформяне на основните пътни артерии в София, носители на масовия градски транспорт с уедчаване на носещата конструкция на пътното платно и изцяло ново асфалтово покритие. Но дойде времето, както се казва, и това време е най-удачно. Ние преценихме, може би и гражданите, че това трябва да бъдат летните месеци, и то месец август, когато доста от хората излизат в отпуски и напускат пределите на столицата. И това нещо се случва и искаме да ви информираме, че от събота, 12 август, ще започне работа по 6 обекта от общо 11. Направили сме един график, стъполовиден график. Искаме да ви запознаем с това, да ви кажем няколко приказки. Ще се къртят стари настилки и ще се сменят трамвайни линии до края на септември. За повече от месец ще има дискомфорт за софиянци и за гостите в столицата в автомобилното движение, призна заместник кметът по транспорт Велизар Стоилов. Кметът на София Бойко Борисов обяви, че ремонтите ще се извършват основно през деня до 22 часа, но на места ще се работи и нощем. Няма да се затварят всички булеварди едновременно. Въпреки това градът реално ще бъде блокиран. Столичани трябва да ходят пеша, да се качват на велосипеди или да ползват градския транспорт, призова кметът. Той е разпоредил да се работи и след залез, за което помоли за извинение столичани. За извършването на уличните ремонти са избрани 5 фирми. Пътища и съоръжения, Главболгарстрой, Пътстрой 92, Инжстрой, Консорциум Пътстрой Пловдив. От тях столичната община настоява за гаранция между 7 и 15 години на извършения ремонт. Ще се полага само висококачествен асфалт. Само това е начинът да се ликвидират дупките, поясни кметът. Избрали сме най-добрите фирми и очакваме качествена работа. Бойко Борисов добави, че ще следи строго за качеството на ремонтите и няма да бъдат отпускани допълнително никакви средства. По негови думи, голяма част от досегашните ремонти на релсовите пътища в София са били некачествени, затова сега се налага и цялостна подмяна на релсите. От тази събота ремонтни дейности за основно преасфалтиране започват по булевардите Алея Яворов, от булевард Ситняково до улица Стоян Михайловски, Генерал Скобелев между Руски паметник и Петте кюшета, Александър Стамбулийски от площад Света Неделя до булевард Христо Ботев, Княгиня Мария Луиза между Централна гара и Надлез Надежда, Иван Гешов от булевард България до улица Георги Софийски и Петко Ютодоров от булевард България до пазар Иван Вазов. Ремонтите по тях трябва да приключат до 15 септември. Ще има и втора вълна от улични ремонти, които ще започнат в края на август и началото на септември. Те ще бъдат по булевардите Никола Вапцаров, Мадрид, Янко Сакъзов и Шипчински проход, както и по улица Фритюф Нансен. Ремонтиращите се участъци ще бъдат затваряни за движение на автомобили, табели ще указват обходните маршрути. Указателни табели ще има и на спирките на градския транспорт. За градския транспорт е изработена схема за променените участъци, по която ще се движи. В помощ на служителите от КАТ в контрола по организация на движението ще се ангажират и 50 служители от общината. Специален екип ще наблюдава работата на строителните фирми, в които са включени и представители на гражданските организации. За предстоящите ремонти Общинския съвет е гласувал взимането на кредит в размер на 20 милиона лева. Проведахме един конкурс и взехме 20 милионен кредит. Това, което мога да кажа, че този 20 милионен кредит е взет при максимално благоприятни условия, тъй като лихвеният процент, който ще плащаме, е близък до основния лихвен процент и освен това ние получаваме 160 хиляди лева грант от HBB Биохим, както сте чели преди, така че при това положение той спада някъде от 2%. Тези 20 милиона са прилих по 2% и без да искат гаранции от общината, което така смятам, че са максимално възможните и благоприятни условия в това направление.
От общината се отплакаха, че нямат пари да отремонтират училищата и детските градини. Тъй като тя не е получила от държавата поисканите 10 милиона лева за ремонти на учебните заведения, ремонтите ще се извършат с 2 милиона и 300 хиляди лева, които се пренасочват от проекта за видеонаблюдение в училища и детски градини. Кметът е изпратил писмо до финансовият министър Пламен Орешарски за отпускане на субсидии, но той е отговорил, че пари трябва да дойдат от просветното ведомство.